протест в центъра на София. На хора, които търсят трюфели и търговци на гъби от цялата страна, се обявиха против предвидените законови промени, които регламентират тяхната дейност. Повече за недоволството обаче ще научим сега от Софи Цветкова, която включваме на живо. Софи, здравей! Добро утро! Протестните действия започнаха малко преди 8:30 часа тази сутрин тук пред сградата на Народното събрание. Повече за исканията на протестиращите ще ни каже първо Юлиан Колев от Българска асоциация Горски гъби. Добро утро! Добро утро! Защо протестирате? Какво ви притеснява в промените в закона? Целият бранш протестира против приетите на първо четене пленарна зала за нови законопроект. Ние сме против отмяната на въведения алтернативен данък и закона, който функционира вече от 2 месеца, защото връщайки стария закон, ни връща в хаоса. Ние искаме регламент, искаме правила, които ги имаме по новия закон. Затова молиме народните избраници да гласуват против предложените промени от Комисията по бюджет и финанси. Казвате, че бранша е пред фалит. Да, казваме, че бранша е пред фалит. Ние очакваме, че ще закрият предприятия, ако се върне стария закон, защото там липсват правила, липсва регламент и плюс това алтернативният данък се заменя с данък по ЗДФЛ, който е в пъти по-голям. Добре, казвам добро утро и на Константин Коджабашев, председател на Национална асоциация на търговци на трюфели в България. Добро утро! Добро утро! Какво още ви притеснява в промените? Считаме, че законът, който беше обнародван на 1.1.24 година, е най-доброто нещо, което се случва на този бранш. Съответно, ние сме против отмената на този закон и ще направим всичко възможно това да не се случи. Искаме оттеглянето на законопроекта, искаме разговор с редовно избран кабинет и се надяваме да го получим в крайна сметка. Очаквате ли днес някой да ви приеме на среща? Надяваме се да бъдем приети на Комисия по бюджет и финанси. Тук са представителите, председателите на всички сдружения, които са ангажирани в сектора на дивърсиращи горски продукти, които са 9 на брой. Бранш е обединен. Не ни е ясно защо и в коя полза се прокарва закон, който не е съгласуван с бранша в крайна сметка. Някой в някакъв етап водил ли е такъв разговор? Не, никакъв разговор не е воден с нас. Ние не знаем на кого е нужен този закон и защо в последния момент за 3 дни се предложиха промени. Важно е да се отбележи, че закона, който беше обнародван, повтарям се, но все пак на 1.1.24 година, беше прият след множество срещи в Министерство на земеделието и финансите с участието на всички сдружения, които са ангажирани в този бранш. И изведнъж за 3 дена ние забелязваме как се прави опит да бъде този закон да бъде заметен под килима. Съответно, ние не сме съгласни с това и се надяваме той да не бъде прият. Колко души са в бранша в България? Около 30 000 човека имаме груба бройка, която това са хора, които се занимават да било то с добив, търговия или преработка на дивърсиращи горски продукти. Съответно, този закон засяга всички тях. Ако все пак днес не бъдете чути, не бъдете поканени на бюджетната комисия, за да обсъдите въпросните промени, какво да очакваме? Имаме план А. То е този закон да не бъде прият. Ако бъде прият, тогава ще правим план Б. Който е? Ще го коментираме след борбата. Без този закон ние нямаме шанс. Всичко приключва. Хората са с нисък образователен статус, няма как да се самоосигурява, да си подават декларации. Алтернативният данък ни дава всичко това като възможност. Много упростена процедура. Хората с желание заплащат данък, социалните си осигуровки, горските такси, здравни осигуровки. Това за нас е най-доброто нещо и не може да проумеем защо това се случва. Какви са интересите, които стоят за това решение? До кога ще протестирате в днешния ден? Протестът е обявен от 8:30 до 12 часа с разрешение на Столична община. Това са часовия диапазон, който е така разрешен от Столична община. Да очакваме ли да блокирате улици, булеварди? Провеждаме мирен протест. Надяваме се на разговор и на диалог. Добре. Много благодаря за участието. Както разбрахте, за сега няма да има блокирани булеварди и улици. Протестът тук пред Народното събрание продължава. Само Софи, освен че няма да има булеварди, блокирани улици в София, искам да ми кажеш в момента ограничено ли е движението там в триъгълника на властта, където се намираш ти и ще проследиш протеста на хората?
Предполагам, че е ограничено движението. Движението не, не е ограничено. Не е ограничено, добре. Не, и все не. Пак софиянци да имат предвид в този момент, ако тръгнат в посока на триъгълника на властта, че ще има вероятно известно забавене от протестиращите хора там. София Цветкова остава на място, за да проследи как ще продължи протеста на недоволството на хората. Разбира се, в новините още подробности и детайли. Сега, уважаеми зрители, отиваме към една реклама. След